Продължавате да гледате изборното студио на телевизия СКАТ, а при нас вече са Влоги Станчев, историк от БАН Анализатор, Георги Драганов, основател на сайта Война и мир, Любомир Милошев, политолог, както и Пламен Димитров от Български национален съюз. Здравейте! Моя анализ започва там, че ще е много важно дали ще са 7 или 9 парламентарните групи, защото това ще е основополагащо. Гледайки така резултата, за сега се очертава, че хипотетично, без да имаме окончателни резултати, би било възможно с три парламентарни групи да има мнозинство. Но ако влезнат още две парламентарни групи с между 10 и 15 народни представители, съответно ще намалят бройката на останалите парламентарни групи. Така че това ще е големия въпрос. Иначе като общ анализ за изборния ден, нищо кой знае какво. Общо взето го гледаме вече кой седми пореден път. Разбира се, интереса беше какво ще стане в конфликта в ДПС с оглед на разцеплението. Общо взето с това бяха пълни новинарските блокове. От тук на там вече въпросът е каква работа ще се върши. Ще се върши ли някаква работа или февруари и март ще ходим за 8-ми път на поправителен? Ще се върши ли някаква работа, господин Драганов, от всичко това, което наблюдавате? Партия като величие в момента не е ясно дали ще прескочи бариерата, както и меч. За това ще говорим в сряда след окончателните резултати, но там какво наблюдавате вие? Познавам страшно много хора, които са професионалисти в своята област. Говоря за някои от най-добрите, най-кадърните в частния бизнес в България, на които им е предлагано да вземат висши държавни постове и които са отказвали по една много проста причина. В настоящата политическа ситуация никой не иска да си омърси името, за да така предаде легитимност на управление, което ще изкара 3-4 месеца. Съответно, в властта влизат два типа хора. Огромни непокисти, които наистина не се интересуват, че ще се изцапат мнението, и безкрайно некадърни. Можете да си представите кои са по-често срещаните от двата вида хора. И това води до замръзването на абсолютно всичко в обществото ни, в всяка една сфера, защото никой не иска да носи отговорност и повечето хора, които са на вас, не знаят какво да направят. Тези избори не решиха тези проблеми и ние продължаваме да се намираме в блатото на отказа от носене на отговорност, отказа от съставяне на ясна, разписана коалиция и отказ от това да започне да се работи по все повечето проблеми. С толкова много избори, време ли е да говорим за задължителното гласуване през този един месец? В всеки един момент, в който имахме възможност в нашото студио да го обсъждаме това нещо, как трябва да мотивираме българите да отидат да гласуват? Ами хората са изключително демотивирани, просто защото не виждат нещо, което отговаря на очакванията им. Аз не знам какъв беше днес, нали, така, този ентусиазъм сред някои журналисти. Нали, ето, дигна се избирателната активност повече от последния път. Това е втората най-ниска избирателна активност, 30% почти, която е, да, засичена. Така че, нали, тук изобщо не може да става въпрос за някакъв такъв оптимизъм. И постоянното обвиняване на хората как не искали да гласуват, как младите не се интересували, всъщност не е вярно. Хората доста сериозно се интересуват от това, което се случва в обществото ни като цяло. Има различни граждански инициативи за конкретни проблеми. Хората се опитват да бъдат все по-активни в именно тази сфера. Защото в тази сфера много по-лесно може да упражниш някакъв натиск над някакви институции да се свърши нещо. Трябва ли да има санкции с глоби за тези хора, които не отиват да упражняват гражданския си дълг? Това ще има, всъщност, според мен, точно обратния ефект. Още повече ще демотивира хората. Няма, не само няма да помогне, ще задълбочи тази криза. Докато хората не виждат някаква реална алтернатива на това, което имаме като политическа класа, като въобще формации, които участват на избори, няма как да ги мотивираш. Мисля, другото е принуда. Трябва да ги принудиш да избират между някакви формации, които те не припознават и не желаят да гласуват за тях.
Тоест тук можем ли да говорим вече за демокрация при това положение, когато имаш принуда към някакъв избор. Така че сложни са нещата. Ние сме всъщност в една много сериозна системна криза, която не е само тук у нас. Това е нещо, което се случва в цяла Европа. Виждаме, за съжаление, нали, едно такова цялостно отслабване на континента, просто защото, както каза и Георги, има изключително много некадърни хора, които влизат във властта под един или друг начин. Тези хора са много късогледи. Това са хора, които обикновено гонят някакви много краткосрочни лични интереси и съответно сред такива среди няма как да се излучат държавници. И това е една от причините всъщност и за осложняването на политическата ситуация в световен мащаб, защото ако имахме държавници в Европа, нали, Путин нямаше да си развява коня по този начин, който се случва, и това коства живота на много хора. Тоест, не бива да бъдем така едни оптимисти, които игнорират всичко, което се случва негативно като процеси около нас. Трябва да сме трезвомислещи. Нали? Не трябва и да забиваме в някакво черногледство и как всички ще умрем. Но трябва да си даваме сметка за процесите, че ще е много бавен и труден изход от ситуацията, в която се намираме. Господин Станчев, проруските партии в Народното събрание стават все повече. Това заплаха ли? Категорично е заплаха. И най-сериозната заплаха при всички положения е това, че Възраждане се е циментирала като една вече на практика не сменяема от първата тройка партия, което показва, че един вече стабилен сегмент от българското общество е трайно привлечен от това послание, което представлява Възраждане и намира в него своето политическо представителство. Всъщност това и друг път е ставало въпрос. Дори в някакъв момент Възраждане да претърпи крах, сме скептични дали този тип нагласи в обществото няма да намерят своето представяне някъде другаде. И всъщност може би появата на повече и повече партии, които са прикрито или открито проруски, свидетелство именно за някакъв такъв зародиш на все пак това плурализиране на един вод, който всъщност следва при всички различни партии едно и също. А това да се обслужат под някаква форма руските интереси. И всъщност всичко това е масло в огъня на процеса, който подкопава въобще парламентаризма като такъв. И колкото повече ходим на избори, толкова повече този процес ще става все по-агресивен, все по-напреднал. И не случайно в предизборната кампания имаше и то включително водещите партии говореха, прокрадваше се тази, нали, концепция малко плашеща, нали, че това може да са последните избори и след това, нали, не знаем какво ще стане. Президентска република или промяна в въобще управлението на страната или системата на управление на страната. Така че със сигурност това е опасност, върху която ние може би вече сме закъснели като общество да и обърнем предостатъчно внимание. Защото с разпространение на дезинформация, на фалшиви новини, на абсолютна злоупотреба с историческо минало и така нататък, една партия, която допреди 3 години беше доста по-маргинална, нека така да кажем, да се превърне в партия, която вече не излиза от тройката. Това със сигурност е опасен процес. Но износи ли се с посланията си Възраждане? Няма я COVID, пандемията, няма конспирация, която в момента господин Костадинов така да вкара и да обедини своите избиратели. Затова е величи успя да откъсне доста голяма част от техните избиратели. Ами всъщност това беше първият маркер за износването на Възраждане. Всъщност те се разцепиха гласове величи от тях. Отделно самото Възраждане си спомня покрай местните избори, че имаше разцепване. И включително едни от народните представители се отцепиха отделно и създадаха след това своя платформа политическа, която сега, ако не се лъже, е част от новото начало.
Но аз ще се върна всъщност, ще взема от това, което каза господин Драганов, което всъщност според мен е основният проблем за това проруски или антисистемни партии да влизат в парламента и да създават впечатление, че има някаква масова подкрепа за тях. Всичко това идва именно от това, че всъщност големите партии, които трябва да понесат някаква политическа отговорност и управленска отговорност, се държат като страхливци. Защото при толкова разцепен парламент е ясно, че дори да се стигне до управленска формула, тя трудно ще издържи 4 години. Следователно, в партийните централи, поне на първите 4-5 политически групи, които са в бъдещия парламент, не искат да носят отговорност, защото те знаят, че да се сформира нещо, то ще е краткосрочно. И т.е. примерно, ако имаме правителство с срок година или две, което така да прекара страната малко да тушира парламентарната и системната криза, се отива на някакви варианти, които не знаем какво ще има. Бяга се от отговорност и се правят сметки сега, нали, за след една година, какъв ще ни е резултат, ако отидем на нови избори. И съответно и за това самата кампания няма съдържание. И тази кампания беше поредната без съдържание. Няма положителен разговор, за това негативният разговор на тези така наречени антисистемни партии доминира. На мен, примерно, ми липсваше разговора. Сърбия се похвали, че унищожила идеята за коридор номер 8 и свързаност между България и Република Северна Македония. Това липсваше от нашата кампания. Липсваше от нашата кампания спада на чуждестранните инвестиции. Сега ясно е, че покрай конфликтите с така разтърстването на европейската икономика, особено след конфликта в Украина и нахлуването на Русия, ясно, че има и така икономически някаква логика, но въпреки това се прави впечатление, че откакто сме в политическа криза, чуждестранните инвестиции по последни данни са много ниски. Връщайки се, между другото, за свързаността, появиха се в последните месеци публични информации, че Турция и Гърция обмислят начини да заобикалят с търговски коридори България през Сърбия. Тоест Гърция, която е членка на Европейския съюз, и ние, които сме членове, и трябва да има поне търговията да е свободна. Са ясно, че имаме исторически някакви сложни отношения с Гърция, но поне икономически трябва да върви търговията. Ако ни заобиколи този голям поток, който минава през България, обезмисля се дори, защото много се хвалим, че сме в стратегическо разположение в Европа. Дори това ще се обезмисли, ако ни заобиколят хипотетично. Тоест, някакви такива наистина важни разговори липсваха от тази кампания и следователно величие, меч, които са, аз ги наричам така, политическите плямпалници в положителна конотация, го казвам, не в негативна. Хора, които участват във Фейсбук, качват някакви видеа в YouTube. Никой не знае на тези партии кои са листите, кои са кандидатите, как точно ще реализират това, което каза господин Драганов, тези неща, които ги изявяват и заради които дори хора с висок ценз гласуват за такива партии, кои са хората, които ще ги реализират техните политики. Защо подобни партии привличат така внимание, наричат се даже и спасители в някакъв момент? Какво вижда българското общество в подобна партия? Ние не от вчера имаме такива партии. Припомням, само през последните години имахме Изправи се, мутри вън, имахме партията на генерал Стефан Янев, бившия служебен премиер, имахме партия Воля и какви ли не различни партии. Проблемът е, че на всеки нови избори влиза по една нова партия, такава странна, която никой повече няма да гласува за нея на следващите избори, но дава някакви хора правото да се упражняват, буквално, защото те не знаят как се пишат закони, как да се ръководи каквото идея. Но понеже говорихме за свързаност за транспорт, ето в момента имаме един абсолютно реален проблем. Ремонтира се Дунав мост при Русе, имаме Дунав мост при Видин, но нямаме път до Видин, адекватен, голям, широк, бърз, и цяла Северна България страда. Тоест ние не можем да си оправим елементарния транспорт вътре в нашата държава. И за каква геополитика говорим? Ние не можем едно елементарно нещо като пътна поддръжка и ремонт на съществуващи съоръжения. Говорим за наистина елементарни неща, базисни. Защо? Защото няма кадърни хора. Извинете. И как това да стане, когато партиите работят по една много сбъркана система? Те търсят лоялни хора и търси хора, които да говорят пред медиите. Много малко са партиите, които имат мисъл за бъдещето. Но скоро това бяха БСП.
столетна партия, която знае как се оцеля, ДПС, преди да се рецепи, която също инвестираше в младите, ГЕРБ, която успя да създаде нов облик с различни... БСП и сега заложи... И бих казал, между другото, Възраждане, за което много се говори, че да, там има нискоинтелигентни хора, хора, които вярват в конспирации и така, но Възраждане, какво правят? Последните 4 години има някакъв социален проблем в някакво съсловие. Възраждане първи отиват при тези хора, казват, ние сме на ваша страна, с вас сме, ще ви представляваме в парламента, гласувайте за нас. Не, често се случва и господин Костадинов да го гонят от подобни опити. Безспорно, но са активни. Да... Отиват при хората и им казват, ние сме с вас. Било пчелари, било производители. Нали? Това е нещо, което би трябвало всяка партия така да прави. Да отиде при хората. Както другото господин Пески в предния парламент, точно това, което каза господин Драганов, той взе тези функции. Всички се чуят, нали, бе, защо така господин Пески не трябва, защото миньорите отива на среща. Има някакъв проблем, кабинетът Денков не може да го реши, прави се една среща в парламента в по-широк коалиционен формат при господин Пески и се решават проблемите. Също и с Възраждане. Партиите, които са активни, без съмнение печелят на терен. Господин Димитров, БСП заложи този път на млади така лица. Това помага ли им по някакъв начин да изчистят така образа си? Възможно ли е всъщност това? Не мисля и то виждаме всъщност там кризата как продължава да задълбава, което е хубаво. Хубаво, че тази партия най-накрая, така да кажем, вижда и сега. Аз не мисля, че това, което направиха, беше особено успешно. Това е едно така удължаване на една агония, която, за съжаление, доста време отнема. Но тук по-скоро бих добавил към коментара на колегите, че всъщност наистина тази криза, в която сме, която е следствие, нали, на това, че вече след... Аз мисля, че и след това гласуване отново няма да може да се състави правителство, което да изкара пълен мандат. Всъщност много сериозни проблеми те първо ще ги усещаме. Защото това вече почва да пречи много сериозно на функционирането на институции. Институции, които работеха малко или много на някаква инерция. Но в момента се блокират процедури поради това, че няма адекватно правителство, поради това, че някакви хора са назначени за министри и това, което трябва да вършат, отиват съответните там служители в определена служба и министърът им казва, ми, аз съм тук за 3 месеца, не мога да взема такова решение, няма как да гласувам този бюджет или да ви отпусна тези средства. И това е масово. Мисля, аз го казвам, сега няма да изпадам подробности, но в професионален план общувам, нали, с хора, които са в определени институции, които имат в момента точно този проблем. Липсата на нормално правителство, което има някакви дългосрочни цели, някаква яснота какво ще се случва повече от 3 месеца. За съжаление, виждаме в по-голямата част от това, което е някаква политическа класа, че в момента, че всъщност няма мисъл напред. Има мисъл точно за следващите избори, които явно ще са скоро, какви проценти ще вземеме. И тогава, нали, какъв съответно пък така, процент от баницата ще могат да усвоят за себе си определени хора. Това е мисленето. И докато това нещо продължава, няма как да не се задълбочава тази криза. А резултатите и тепърва ще усещаме. Споменаха се някои от тях, нали? Липсата на инвестиции, което ще става все по-осезаемо. Провалите на различни по-големи геополитически проекти. От подобна нестабилност, всъщност, нали, няма какво добро да произлезе. От избори на избори, обаче липсва политика, липсва идеология. Това сме го написали и на екрана. Нашите зрители виждат. Така ли е, господин Станчев? Със сигурност липсата на поемане на отговорност от основните политически сили за това, което говорим с колегите, е, може би, основният проблем.
който прави съответно невъзможността да говорим вече за конкретни политики или за конкретни идеологии. Когато водещите партии отказват да понесат своята политическа отговорност, именно за да не се опарят в някакъв такъв експериментален кабинет, както всъщност се и опариха в някакъв смисъл, това води до тази системна криза, която е криза на не просто на политически послания. Това е криза най-вече на способността ние да мислим по един малко по-отговорен начин, защото това буксуване от парламент на парламент води и до нещо подобно в обществото, според мен. И по този начин се стига до тежката ситуация, в която се чака следващите избори, без изобщо да си даваме сметка какво това ще струва, не просто като цена финансова, нали? Това ще струва много тежка цена по отношение на изгубено време, в което, както също казахме, някои базови и дори битови дребни проблеми не са решения на хората. И отново, липсата на поемане на политическа отговорност води до това. Ние сме много далеч, според мен, въобще от категорията идеология. Защото, като говорим за идеология, каква партия идеологически, например, е Възраждане? Крайно дясна или крайно лява? Или просто нито едно от двете? Просто когато се загуби този разговор, чисто политическия, и се стигне до такива дребни сметки от избори на избори, се стига до това, някакси ние ставаме неспособни въобще да мислим политически като общество. Ето това е основният проблем и затова такива хора като партия Величие, партия Меч и други подобни партии, както изредихме, получават шанс за някакво краткосрочно политическо представителство. Това дори не е от последните години. Нека си спомни, например, Български бизнес блок. Нещо подобно беше това, нали? Още през 90-те години. Така че тази криза е много тежка и със всеки следващ път, когато отиваме до урните, тя ще се задълбочава. До момент, в който преобладаващата част от българското население, което има някаква политическа грамотност, да си кажат, стига толкова. И тогава вече последствията могат да бъдат катастрофални. Защото аз не мисля, че трябва да изпадаме в иллюзията, че това нещо ще бъде безкрайно. Нали, ще си отидаме пак март, февруари или там кога на избори, след това юни и това може да си продължава така. Не, то не може. Така че е крайно време хората, които в тия краткосрочни парламенти се научиха малко или много все пак какво е да седиш пред в обкръжението 240 депутати и все пак да си там. Все пак е крайно време да понесат и своята отговорност за това, че са там. Да направят нещо, да направят някаква политическа платформа, която дори да не е през 4 годишен мандат, да изкара нещо, да произведе нещо. Защото иначе ще бъде катастрофално. Поговорим за Продължаваме промяната Демократична България. Техните обещания някъде останаха назад в времето. Завод за батерии, сега ако тръгнем да изборяваме на Кирил Петков през последните няколко години какви неща изговори, няма да изстигне предаването, но нищо от това не се случи. Как изглеждат те според вас за избирателите? Първо, това, което на мен ми направи впечатление, че сякаш отделните партии, защото първо Демократична България самата е коалиция, отделно Продължаваме промяната като техен партньор, водиха този път доста разделна кампания. На мен лично ми се губи, например, поне едно 30-секундно видео на господин Божанов, заедно с господин Кирил Петков, с господин Асен Василев, с господин Атанасов, които да най-малкото да покажат заедност. Което, нали, да покажат заедно сме. Знаем, загубихме гласове на предните избори, разбрахме това, което нашите гласоподаватели ни дадаха като сигнал. Но те водиха отделна кампания, което дали вече говорим за някакви вътрешни сблъсъци, ще се разбере за напред. Беше интересно как са подредени листите. Например, в 23-ти район, където аз гласувам, ми направи впечатление, че да, България са доста назад. Техните най-силни кандидати. Господин Мирчев, мисля, че беше 6-ти. Госпожа Белобрадова, която е по популярните лица техните,
носи много преференции. Всеки може да има различна оценка, но това е човек, който гарантирано носи след себе си хиляди преференции. Тя беше на 10-то място. Може би с тази гледна точка, за да се стимулира, нали, като е назад да пренареди листа. Но остана ми впечатление, че се водиха различни кампании. Първо като структура, чисто маркетингово самата кампания, и като послания. Имахме посланията на генерал Атанасов, който така си даваше заявки, че е по-отворен за нормален разговор с ГЕРБ. Имахме Асен Василев и Кирил Петков, които казаха твърдо стоим, равно отдалечен премиер, каквото и да значи това. И Да, България, които си водеха странична кампания. Вярно, че преди началото на кампанията стана ясно, че има някакви вътрешни така търкания в коалицията. Не беше ясно дали ще си яват заедно, включително Да, България до последно отложи своето решение за присъединяване, в смисъл за общо явяване. Така че дали има такъв сюжет за разцепване на тяхната група, не знам. Ще видим. Иначе как ще се представят те в парламента, също ще видим как ще се позиционират, защото имаше примерно едни изказвания на Христо Иванов, че може да се работи с Алианса за права и свободи на Ахмед Доган. Тези неща после изчезнаха, откакто господин Иванов се оттегли от участие в медиите последния месец със сигурност. Тези неща след това изявление. След това изявление се изпариха. Така че тяхната игра е много, много сложна. И ако има някой, който всъщност трябва да си прави някакви изводи в тяхната коалиция, това е Продължаваме промяната. Защото Демократична България, плюс-минус различните партии, които изграждат коалицията, имат различно присъствие, но все пак имат някакви структури. Имат общински съветници повечко и страната, имат структури ДСБ, така, въпреки че много хора считат, че не е онова ДСБ, което беше преди 20 години като замисъл и като идея, все пак има, така да се каже, образно казвам, много стари кучета на терен. Има хора в структури, хора, които са се занимавали с общинска, с местна власт и са опитни. Но Продължаваме промяната, ако не се беше явила в тази коалиция, според мен няма, можеше да има много въпросителни дали ще влезе в парламента, най-малкото защото кои хора ще си напълнят листите те. Как ще направят листи? Аз освен 5-6 човека, които са техните лица, надолу нищо не се знае. За ППДБ нелегална миграция не съществува. По време на кампанията така използваха момента, в който щеше евентуално да се реализира беженски центрове в центъра на София. Обвиняваха протестиращите, че са агитки. Едва ли не нападат някакви деца, които ще дойдат от някъде. Вашия коментар, господин Драганов. Много се говори за проруските партии. Много малко се говори за проамериканските и прозападните като такива, които дори за човек, който е прозападно настроен, те са фанатизирани. Те са, партията е права винаги. Всичко, което идва от Запад, и особено от западните леви политици, е манна небесна и ние го приемаме безкритично. Щом в Германия приемат примерно 1 милион афганистанци, сирийци, нигерийци и така нататък, и ние трябва да приемем 1 милион. Ама имаме ли къде ги настаним? Имаме ли ресурсите да ги обучаваме? Не. Щом на Запад го правят, добро е, който е против, е платен от Путин. Странна логика. Така много върви в някои кръгове такива съждения, който не е с нас, е проруски агент, копейка, фашист, злодей. Така. Обаче това беше един съвсем реален казус. Хора от два квартала научават за нещо без обществено обсъждане, т.е. без елемент на демократичност, допитване на хората. Искате ли, не искате ли? Тук става дума за центрове, в които целта е тези стотици хора да бъдат интегрирани, заселени и да останат да си живеят в България. Никой не се е сетил да попита, искате ли ги тия хора за съседи, не ги ли искате? Безопасно ли ще е за вас, за вашите жени, деца, майки, сестри, братовчетки? И така се случи една сериозна обществена реакция. Аз присъствах на тези протести, вие също. Мисля, че видяхме така. Аз за първ път видях нещо, което можеше да прерасне до линч на действащ политик. И едва беше овладяна тълпата. Защото хората бяха гневни и дори не гласуващите от тях взеха една политическа позиция срещу това решение. Ние много е вероятно да виждаме много повече такива казуси, по много повече теми, в които заобикаляйки
стандартните процеси демократични, уж демократичните партии ще си навлекат един много сериозен гняв. И няма да могат да се измъкват непрекъснато това, че наричат опонентите си чужди агенти и така нататък. Как темата за миграцията се използва за политически цели? Ами, всъщност това, че, както се спомена неведнъж, основни партии бягат от всякаква отговорност и то по ключови теми. Подобни проблеми остават в сферата на партии и формации като Възраждане, Меч и така нататък. И всъщност една от причините за да печелят някаква подкрепа, не толкова, че има особено голям процент хора в България, които са много проруски настроени, много им липсва Бай Тошо или нещо такова. Те са против определени неща, които се случват и единствените, които казват, ние сме срещу това, са някакви формации като Възраждане. И те обират антисистемен вод. Това е истината. Много от хората дори не са толкова наясно точно какви са идеите. Всъщност, не знам дали някой във Възраждане е много наясно точно какви са им идеите. Но много добре и много умело използват тези проблеми. Враговете да се пращат до Белене. Да. Това, нали, нееднократно го е заявявал господин Костадинов. Тук сме списъка половината, поне присъстващите. Мисля, че всичките сме в този списък. Но това е проблем. Опитват се други партии да внасят директно някакви политики, които са изкопирани едно към едно от някакви техни западни еквиваленти, което е катастрофално, разбира се, за нашите условия. Те, да не говорим, че това си провалени политики. С абсолютен гръм и трясък се провалил мултикултурализма в западните общества. Виждаме и, нали, продукта на това нещо. Има много интересен момент. Именно Путин и режима, срещу който се обявяват тези либерални формации, всъщност използват тази масова миграция като един лост за дестабилизиране на Европа. Единствените, които имат някаква адекватна позиция по това нещо в Европейския съюз, нали, на държавно ниво, са поляците. Които, нали, До някъде, да. Защото и там имаше нужда при новото правителство, доста сериозен обществен натиск, нали, за да се приеме адекватна политика отново по границата. Mm-hmm. С мигрантите, които през Беларус изпращат. Нали, то е ясно, че цялата тази целият този процес е доста добре структуриран от Москва, с каналите, с нали, организирането на групите, с изпращането им по границата. Тоест, очевидно, това е едно от нещата, които дестабилизират Европа. Очевидно, нали, за силите, които са враждебно настроени, така да го кажем, срещу това, което представлява най-общо Европа. Очевидно, те го използват това нещо. Същевременно, големи европейски формации, няма проблеми, давайте ги тук, горките хора. Бе, това, че 30-40 годишни мъже влизат там като деца, без това нещо, нали, да се поставя под никакво съмнение. Нали, то се разбира в момента, който заколи 10 души, прегази двама, арестуват го и тогава, нали, вече му правят медицински изследвания и се оказва, че е примерно на 35 дни. Но е записан като 16 годишен бежанец с Ирак. Има... Така че и между другото тези центрове бяха предвидени точно за такива хора. Защото едно от нещата, което се говореше тогава, ама това са деца. Ами не са деца. Да не говорим, че бежанците влизат по съвсем различен начин в една държава. Абсолютно пример за това са украинците. Виждаме майки, деца, които идват през държавните граници, заявяват, ние сме бежанци, търсим помощ и съответно виждаме как се държат те, всички украинци, които сме приели и ние, и
Полша и различни европейски държави и виждаме, нали, по какъв начин се държат така наречените бежанци, които идват от Северна Африка, Близки изток и къде ли не. В тази конфигурация с тези партии, какво правителство може да се създаде? Аз лично съм много скептичен, че въобще може да се създаде правителство в момента. Да се направят някакви опити, то би изглеждало отвратително. Да, все пак е хубаво. Компромиси. Все пак е хубаво да има финалните резултати, за да видим броя на партиите, които ще участват, защото, както се каза вече, това много ще редуцира евентуално броя на мандатите на съответните политически сили. Със сигурност ще трябва да се правят много компромиси. А именно нежеланието да се опариш и съответно липсата на сериозни държавници, които да могат да поемат политическа отговорност, прави много трудно поемането на този риск да се направи такъв компромис. Със сигурност новото, което може би е важно да се каже, е, че ДПС по някакъв начин вече, прецеплението в ДПС по някакъв начин вече ще определя много от бъдещите потенциални, нали, коалиционни процеси. Аз подозирам, че има много голяма опасност, ако този процес на разделение в някогашните структури на ДПС и съответно местното турско-мюсюлманско и така нататък население продължи и той стане неконтролируем, това може да създаде много по-сериозни проблеми от просто две различни квадратчета в листите. И в този смисъл много съм скептичен, че ще има кабинет изобщо. Ако има кабинет, той пак ще има експериментален характер. Но все пак е много важно колко партии ще успеят да преминат границата, защото доколкото разбирам, Величие и Меч са, нали, според различните екзитполове са на границата и не се знае какво точно ще се случи. Но при всички положения, примерно като говорихме за ППДБ, бих искал да добавя, че те имат много тежък структурен проблем, който ги прави нестабилни коалиционни партньори в няколко отношения. Първо, самото ПП няколко години нямаше никаква идеологическа ориентация. Основната ориентация беше да се позиционират антигерб. И те го правеха до някъде успешно. Самата Демократична България... Това други неща. Да, и самата Демократична България също е коалиция от на идеологическо равнище малко разнопосочни партии. И когато ти имаш такава, нали, не много ясна конфигурация от различни формации идеологически, това не може да се очаква дългосрочно да имат ясна, съвместна и добре осъзната посока, върху която се движат. И доколкото разбирам, има доста такива искри между хора от ПП и съответно ДБ. А тъй като те са потенциален коалиционен партньор, това също би повлияло на какво би се случило след като се обявят финалните резултати. Колко ни е нужно дясно управление в момента? Защо партия като коалиция като Синя България не може да достигне до избирателите? Въпросът съдържа няколко отговора. От една страна, в България с напредването на многото изборни кампании е много важно кой с какъв ресурс разполага. Вижда се сега, между другото с Квале Кота се говореше през тази кампания за технологичен вод от доста колеги и анализатори. Всички знаем какво е този технологичен вод. И когато нямаш възможност, примерно, да участваш наравно в медиите и да си плащаш със същите сили, например, реклама в Фейсбук и в социалните медии, където виждаме, че голяма част от аудиторията вече се е пренесла, това ти носи някакви щети. Разбира се, ултрапопулизма. В България абсолютно всички водят лява кампания. Абсолютно всички. Като тръгнем от ГЕРБ с Борисов с магистралите, като минем през Асен Василев с пенсиите, който за мен е един завършен социал-демократ в европейския политически контекст. БСП няма какво да ги коментираме. И надолу преостаните партии се върти този разговор и сякаш тези неща получават чуваемост. Разбира се, много е важно как си структурираш дясната кампания. Дясната кампания може да е, например,
по темата за миграцията. Това е дясна тема, това не е лява тема. Дали да се води така по-строга политика спрямо миграцията или тя да се насърчава. Те акцентираха повече върху икономиката, върху ниски данъци, върху даване на концесии и така нататък. Неща, които вероятно може би повечето от нас под някаква форма споделят. Господин Драганов, аз съм чел прекрасни негови текстове под въпросите за данъчната политика. Синя България, наистина поне в икономическия контекст, може би беше единствената дясна партия, но дясното не е само икономиката, това доста се е говорило, че всъщност не е само въпроса дясно-ляво, какъв ще е бюджетният дефицит и каква ще е данъчната политика. Той и ценностен. И там някъде те трябва да намерят според мен баланс. От една страна да не влизат в говоренето на величие, на меч и на възраждане, което така имат десни гласоподавателите, но са си откровени популисти в негативния смисъл. Тоест не можем да определим леви или десни са. Така че това ще бъде техния хоризонт. Колко работи това, господин Драганов, този популизъм? С кратко изречение. Много накратко. Преди изборите имаше три партии и коалиции, които всички агенции им даваха първите три места. Тук що научавам, че според проучване на Галъп, второто място се взема от Възраждане. Преди изборите ГЕРБ СДС казаха, ако спечелим изборите, 80 места в парламента, премиер ще е Борисов. Възраждане казаха, ако ние спечелим изборите, премиер Костадинов, имаме готово правителство. ППДБ до последния момент казаха, гласувайте за нас, имаме страхотен човек, но няма ви кажем кой е. Честито трето място. Господин Димитров, как се управлява България за напред? Наистина сложен въпрос. Да, доста сложен въпрос. Трудно може да се обобщи в няколко изречения. Ами не съм оптимист, така да кажем, за по-близко бъдеще. Не мисля, че това, което ще се конструира под някаква форма сега след изборите, ще изкара пълен мандат, което пък съответно ще усложни още повече проблемите, които вече са създадени, защото след 7 поредни избори абсолютно, нали, абсолютна липса на отговорност в ключови министерства и институции, те първо ще усещаме тези проблеми. В сложните системи винаги има едно такова забавяне, едно закъснение на негативните процеси, но пък за сметка на това, когато се стоварят вече доста тежко. Просто хората да го имат предвид това нещо. Не виждам поне до следващите избори нещо положително, което ще се случи. За съжаление, това може да доведе пък при следващ вод до това именно партии като величие и подобни популисти, както, нали, се казва в негативния смисъл на думата, да влезнат в парламента, защото подобен тип формации също нанасят немалко щети. Докато по някакъв начин не се преодолее това късогледство, това е нещо много трудно, няма да има някаква промяна. Всъщност, хората, аз мисля, че те инстинктивно в някаква степен се усещат, се насочват именно към това да се организират под някаква друга форма, за да защитават интересите си, просто защото не могат да припознаят някакво свое политическо представителство. И това е някакъв ефективен начин, който в краткосрочен план ни върши работа. Да се организираме, както е пример, да речем, с тези протести, които бяха срещу центровете. Може да е за някакъв друг повод, просто хората да се организират и да си отстояват интересите. За момента, нали, това е нещото, което можем да правим организирано, за да подобрим по някакъв начин битието си и да принудим някакви институции да вземат някакви мерки. Господин Станчев, кратко изречение за финал на вашия анализ. Какво е това, което ще гледаме? Бих искал да добавя за Синя България, защото, нали, когато говорим за дясното, те са припознати като един нов носител на дясната идея.
някак си слабите резултати, които те отбелязаха на последните избори, които очевидно и сега се повтарят, според мен са резултат от това, че много хора в България някакси по инерция, припознаваше се като десни или като това, което те си представят като дясно, защото нали, има различни представи за това, за съжаление, гласуват по инерция за някои от другите партии, които също се възприемат като десни, например ГЕРБ, СДС, по отношение на ППДБ имаше и продължава да има немалка негативна кампания срещу Синя България, която започна още от когато формацията беше само локална, като Синя София, нали, за кметските избори миналата година. И нали, тази негативна стигма до някаква степен повлия, защото ППДБ при всичките условности, нали, за които може да направим отделно предаване, какви са идеологически, са окупирали, поне в съзнанието на много хора, правото да се наричат десните в България. Дали това е така или не е така, разбира се, е въпрос на дебати. Но Синя България, докато не излезна от тази позиция на малка партия, която се отцепила от нали, тези основни носители на дясното в България, не мисля, че ще успее да постигне по-сериозни резултати. И те трябва да помислят върху това. Благодаря много за това участие. Георги Драганов, основата на сайта Война и мир, Влоги Станчев, историк от БАН и анализатор, Любомир Милошев, политолог и Пламен Димитров от Българския национален съюз бяха в нашото студио. А след краткото прекъсване ще гледате разговор с професор Пламен Павлов. Преживявали ли сме и преди подобна политическа криза? Отговорите само след малко.